В днешното видео ще ви взема с мен на едно мини приключение. В момента се намираме в Гърция, на остров Тасос. Ето тук може да видите колко е стръмно и даже сестра ми идва на този екзотичен гьол с нас. Сега, какво си мислите под гьол? И какво е всъщност? Така, това е гьола, или по-известно като сълзата на Афродита. Сега ще ви разкажа две местни легенди за гьола. Първата легенда е, че Зевс е създал този гьол, за да може Афродита да се къпе в него. Зевс, който не знае кой е Зевс, това е богът на мълниите. Втората местна легенда е, че той е създал този гьол, за да може да наблюдава Афродита. Гьолът е изключително красив, зелен и си мисля, че е малко дълбок. Има една скала, от която може да се скача в гьола. Гьола на Тасос е известна лагуна, издълбана в скалите и отделена от морето с коралов риф. Тя представлява естествен басейн, дълбок 3 метра. Пътуването до гьола ни включва кратко спускане по пътека и плоски скали. Разбира се, някои посетители скачат в нея, но не е задължително. А сега ще ви разкажа полезна информация, ако искате да го посетите. В близост до басейна няма сянка, шезлонги или чадъри, така че не забравяйте шапката и слънчезащитния крем. Ако искате още такива мини влогове, тогава абонирайте се за канала.